Пати, покажи се малко бе много. Помагай на тати, хайде. И там, където тати е пипал, мамо не пипай, защото той ги е измерил точно да бъдат всички равни, ги е измерил тати. Да. Защото в природата растели всичките равни, мамо. Дай на тати тогава това. Дай лампичките на тати. Новите лампички, Пати. Тези, които са на секцията, мамо, Пати. Патрик, на секцията, мамо. Сложи ги на земята, тати, и сега не е свършила още. Отивай там при тати, иначе не мога да възстановя двамата. Conosci Direct Line? È l'assicurazione auto diretta numero 1 in Italia. Puoi risparmiare oltre 200 euro sulla polizza. Con Direct Line, furto incendio, solo 3 Не тези, новите, защото тези не работят. Новите, мамо, новите. Само новите. Защото и изгоряха миналата година. Mi faccio un caffè, chi lo vuole? Un macinato. Io in cialda, ok? E capsula Bialetti per me. Sì, io cremoso intenso, per lui arabica. Capsula Bialetti anche per me, ma cremoso Lecca. E pensare che volevo solo farmi un caffè con la mia moccona Bialetti, perla, blu o sigla. Нацапа, мамо, тате, нацапа. Трябва да му кажеш, че после трябва да се го измете. Каза ли му? Патрик! Да, много умен е баща ти. Знам, всичко ми го казват. Мори. Пати, нищо не правиш, мамо, по елхата. Ми се струва, че не ти е интересно. Да, ти знаеш ли, че аз когато бях маничка, само аз правих елхата. На никой не съм давала. Баща ми слагаш само лампичките и разпъваше елхата, пък аз се украсявах. Да? А ти какво правиш? Ти май не правиш много работи. Стати много да хашиш да правя, накрая даде на мен